ние вече тръгваме от това хубаво място. Айде, грабвайте телата. Дай, че не мога снимам, дай ми това. Това е палатка тип летяща чиния. Сега ще ходим на юг. Гранит. Благодарим на община Созопол и на Созопол за мястото. Явно и преди това. Той. Читалище от Тед Пайси. И ние спахме така отзад. Да знаете. Да не са колебайте. Сега тя ми да пишка ми, да ака ми по обратния път на автобуса, къде дойде. Ще да не търсим тоалетни. Да не минаваме през целия град пак. Оф, ние какво сме направили? Тръгнахме от тука, ходихме там. И дойдохме пак от там на същото място. И аз мисля, че сме тръгнали по плажа. Ние сме обиколили на едно и същото място. Да. Яла тук по тротуара. Сега да не ви акаме тук по градинките. Тръгваме нагоре към гората.